каза, че ако получат мандата, биха поканили премиера продължава на промяната. Вие бихте ли се включили в такъв тип преговори? Ами нека тя да ни го каже на, по време на преговорите и да видим. Тогава ще обмислим всичко. За сега нямате позиция? Не, не сме го обсъждали, защото виждате, че имахме работа в Комисия по бюджет и финанси. Не сме имали възможност да обсъждаме. Днес имаме група в 16:30, на която вероятно може и това да обсъдим. А вие склонни ли сте да вземете мандат? Ами няма да го откажем. Да, аз го казвам и колегите са ми го казвали, че това е отговорната позиция. Трябва да се вземе и трябва да се направи опит да има правителство, ако това е волята на Народното събрание. А тогава кандидатът за премиер трябва да бъде от вашите редици или да търсите консенсус? Не е задължително. Не е задължително. Може би най-добрият подход в случая е да има консенсусна фигура. Не политическа. Това не означава, че консенсусната фигура не може да бъде и от нашите редици. Благодаря. Така, благодаря.